Здравейте! В това видео ще ви покажем как да направите поръчка в сайта ни, като използвате вашия мобилен телефон. Ще добавим два типа продукта в кошницата – дамаска и градински възглавници. В случая разглеждаме дамаска Тера и от нея сме си харесали цвят 26. Натискаме бутона Копии и отваряме падащото меню, отбелязано с стрелкичка надолу. Избираме харесания цвят, въвеждаме желания метраж и го добавяме в кошницата. Малко по-късно в това видео ще ви покажем как да добавите различен метраж от цяло число. Сега се отправяме към категория градински възглавници. Харесваме си, например, ето тези градински възглавници в кафяво. Отново натискаме бутона Копии, за да се визуализират параметрите. Избираме желаните характеристики, като размер, височина, бройки и кликваме отново Копи, след което се отправяме към кошницата. В тази стъпка най-долу ще откриете поле за коментар към поръчката. Тук може да напишете желания метраж дамаска, ако той не е цяло число. Например, моля отрежете от дамаска Тера 1,5 м или 2,5 м. Винаги четем вашите бележки и съответно напасваме поръчката спрямо тях. Ако имате допълнителни въпроси относно процеса поръчка, може да се свържете с нас, като попълните контактната форма в сайта ни.